Руската компания Газпром ще намали доставките на газ за френския енергиен гигант Енджи заради спор за договори. Това съобщи френската компания, цитирана от Reuters. Доставките за Енджи вече бяха намалени значително от началото на руската инвазия в Украина. Премиерът Елизабет Борн призова френските компании до следващия месец да изготвят планове за пестене на енергия. Тя предупреди, че те ще бъдат ударени първи, ако Франция бъде принудена да ограничи доставките на газ и електричество. Страната е по-малко зависима от някои свои съседи от вноса на газ от Русия, който представлява около 17% от нейното потребление. Реформата на пазара за електроенергия в Европейския съюз трябва да започне в началото на следващата година. Това заяви председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен на дискусия в Берлин. Като изключително важен елемент от нея, тя посочи премахването на зависимостта на цената на електричеството от цената на природния газ. За да бъдат овладени галопиращите цени на тока и газа, ще бъде обсъдено въвеждането на таван за стойността на синьото гориво, което се използва за производство на ток. Германският министър на икономиката Роберт Хабек заяви, че горчивата реалност е, че Русия няма да възстанови доставките по Северен поток след непланираното прекъсване от 31 август до 2 септември. Австралия изиска от редица американски компании, сред които Apple, Meta и Microsoft, да предоставят подробности за това как се справят с насилието на деца в платформите им. Това са първите подобни искания съгласно новото законодателство на страната, въведено миналата година. Фирмите имат 28 дни за да докладват какво правят, за да предотвратят разпространението на детска порнография. Всяко забавяне може да доведе до глоби в размер на над 383 000 долара на ден. Отговорите ще помогнат на правителството да вземе информирани решения за това как да се защитят децата онлайн. Това каза министърът на комуникациите Мишел Роуан. Тя призова индустрията да се съобрази с исканията на властите. Генералният директор на Тесла Илон Мъск обяви, че компанията си е поставила за цел до края на годината да произвежда електромобили с 100% автономно управление. Предприемачът изрази надежда, че колите ще бъдат широко продавани в Съединените щати и дори в Европа, ако бъдат одобрени от регулаторите. На енергийна конференция в Норвегия Мъск уточни, че съсредоточава вниманието си към пускането в орбита на космическия кораб SpaceX и електромобили с 100% автономно управление. Предприемачът подкрепи и продължаването на работата на атомните централи. В продължение на 9 години Никол Ман чака шанс да отиде в космоса. Ако всичко върви по план, дългото чакане ще приключи на 3 октомври тази година. Тогава Ман ще ръководи мисията Crew 5 на НАСА до Международната космическа станция. Джон Херингтън беше първият астронавт с индиански произход, който излетя в космоса през 2002 година. Ман ще е първата жена, която преодолява тази бариера. Чувствам се много горда. Важно е да празнуваме нашето многообразие. Наистина, като общество стигнахме до точка в нашата еволюция, при която не се делим на пол, раса и религия. Разграничаваме се въз основа на способностите и работата ни. Ман, която е член на индианското племе Вайлаки в Северна Калифорния, разказва, че нейната предстояща мисия е предизвикала голямо вълнение в общността. Тя е полковник от морската пехота с магистърска степен по машинно инженерство и е била назначена в НАСА през 2013 година.